Здравейте, казвам се Ицо и добре дошли в светът на Clash of Clans. Първо искам да разбера с вашето мнение дали искате да снимам на други игри освен на Clash Royale и Clash of Clans, например да снимам и на други по-различни игрички, но главно се снима на Clash Royale и Clash of Clans, разбира се. Защото мисля, че няма да е толкова интересно да снима само на Clash Royale и Clash of Clans. Поне на мен вече мисля, че ви омръзва. Както виждате, да, доста съм ръшнат, трябва да се апгрейдвам, разбира се, стените. Започнал съм, не се притеснявайте. Имам една добра новина, а то е, че вече имам уизарди и съм много хайпнат, разбира се. Както виждате тук, трябва да се огледам стените, защото с горе-долу мъничко, почти винаги не успявам моят дефент да разпечели, като например е това тук. Вижте го. Само го погледнете. Хубаво, че тук имах един визър. Визър да ги разцепи. Той тъпи с хил спел. И ме взимат за 20%, което не е много добре. Като цяло това са битките. Да, джемовете съберем си ги малко. Но честата все още не знаем кой ще стане с нея. Пълна мистерия. Нюс, да. Няма нови нещица. И като цяло това е. Например, първата ми атака с уизарди беше изключително... не мога да го обясня. Не беше изключително хубава, но изключително не беше хубава. Беше много зле. Главното беше, че имат само два балона, които се провалиха. Адската. 10 уизарда отираха на майната си. Грубо казано. Така, докато гледате този репей, да ви попитам дали искате, разбира се, да играе други игри. Не знам, може би ще ми дадете някакви предложения в коментарите. Това е като цяло, защото не знам. Мисля, че не е много добре да снимам само на две игрички. Да кажем, че те ще са главно, но да има някакво разнообразие, както се казва. Който според мен ще е хубаво, да? Разбира се, това ще го оставите в коментарите. И като цяло това е. Трябва да се огледам стените. Много трябва да се огледам стените.
200 год за горе-долу 5 стени, може би, да знам. Не съм много добър в смятането. Това е. Да. 26 левел. Трети билдър. Гоним и четвъртия билдър все пак. Джемовете сравнително по-бързо са ги съберем, отколкото на Clash Royale. Извинете, пардон. Освен да такова друго не ни остава, така че пристъпваме към нашата не много хубава битка. Значи, не. 19 000 год, но не. Защото аз щях да му вчупя базата на цяла, ама малко е голоди са, малко е. Тук голоди са перфектен, ама вижте му базата. И сега тук ретарда в мен се чуди. Аз ще успея да я побия. Но друго се казва, ти си нещастник, няма да побеши и накрая нещастника печели. Изкушаващо, но не е такава армия. Изключително малко голд еликсир. Не. Тук 20 гола ще ни дойде добре. Дали да го атакувам? Дефинс освен Арчер Тауърите. Да, ще се атакува. Ще се атакува. Позвени Барбериан тук да гледаме кой ще прави манека. Барбериан се използва. Колко време? Как не съм го видял, бе? Как не съм го видял, бе? Не, направо това, защото 20 голд се струва. И другото е, че ако взема на тези, ще имам голд в кланкастъла. Давайте го заради. Мачкайте. Много ме изумява якият и доста голям демидж. Ай заради. Яки бахти, яки ти пичуи са. Озорите се изключително хубаво, да не съм ви казал. Вижте, дори един ще прибие Таунхала. Това беше найс! И нашия голд. Супер! Супер! Леле, супер! Добре, сега... Сега да си правим нашата армия. Така, да видим какво да направя, Значи... 10 джайанта. Или от всичкото останало. Не. Да, 10 такива. Какво? Какво да сложа друго? И 15 рачарайки. Това ще е армията, която мисля, че от 307 000 изхарчихме горе-долу към 15-20? Не. Около 9 000, 10 000 изхарчихме. Не се сещам колко бях, но сравнително
Това е малко за мен еликсир. Хабенето му, защото, вижте, доста е. Пускам си спялка, това нещо трябва да го гледна, не може, има 400 000 еликсира, аз пък аз 4000. Какво е 4000, бе? Аз мога да се огледна и само ако беше 4000. Така, това мога да го огледна. Ама не. До такава степен съм, че се чудя какво да апгрейдна. Айде да пия само помагам на 270 000 за 3 левел. Което е малко лудо, но аз какво говоря лудо, сигурно вече хората, които са 100-ния левел имат. Че да ви покажа, например, каква база хората имат. Да, например, сега ще видим Ева, може би, да, англичанка, както и да е. Пример сега, кажете ми, тая база, значи, само един Air Defense, ще да намеря някъде Air Defense. Ето, един Air Defense, може би при нея ще струва около цял милион, даже и повече. Може би казвам, може би, не знам, не знам, но милиона ще се го има. Милион за един Air Defense ще се го има. Накрая после, защо се опакваме, защото съм ретард. Както и да е. Ще научим и някой ден да играем, няма да станем и ретард за винаги, нали така? Не е казано, че мога да играя още когато съм се родил, де. Викам да спрем да правим и да приключим клипа, защото няма какво друго да показвам. Но следващото клипче, найс, бързо ще се скачи. И така горе-долу малко за гледане, което е супер. Ако клипчето ви харесва, дайте палец нагоре. Оставете ни се за клипа в коментарите. Също отговорете дали искате да снимам разнообразни игри. Вие предложете някои игрички. За абонамент вие се решите.